Излизам от премиерата на Капитан Марвел 2 или The Marvels. Това е много странен филм. Бри Ларсън пак не става, но има много позитиви, което е хубаво. За хубавото, за лошото и за всичко по средата в днешното ревю. Здравейте всички, добре дошли в Project Geek и новата порция ревю за тази седмица. Днес ще си говорим за The Marvels или както е на български Капитан Марвел 2, макар че Капитан Марвел цялата работа беше най-зле. Сега ще разберете що. Филмът е странен. Спокойно мога да кажа, че е странен, спокойно мога да кажа, че е объркан, спокойно мога да кажа, че има някои страхотни сцени и всичко се носи на гърба на Иман Велани, която играе Мис Марвел, и на Моника Рамбо като персонаж, защото Бри Ларсън по-добре от миналия филм, ма пак не е това, което трябва да бъде. Не мога да разбера, защо не са използвали оригиналната актриса, която са каснали в Avengers Age of Ultron. Ама ще разберем в последствие явно. Така или иначе, дойде момента, в който ще видим най-накрая някакъв нов проект на Marvel. Говорим филмов, защото всъщност доста време вече няма толкова нови филми. Но, като цяло филмът е доста бърз и доста къс дори, защото е с времетраене от 2 часа 45 минути, което е един от по-късите филми на Marvel. Не смятам, че трябваше да бъде много по-дълъг. Може би ще да е добре да има една допълнителна сцена накрая, но за нея ще си говорим след малко, защото е малко спойлери. Така или иначе, филмът ни предразполага към едно наистина космическо приключение, което е напълно логично, преди че имаме Капитан Марвел, Моника Рамбо, а.к.а. Фотон, макар и още не се казва така, и Мис Марвел, която в MCU, ако не сте гледали между другото ревюта на Мис Марвел, тук ще излезе, важно е, гледайте го. В MCU все още Мис Марвел е с Green Lantern сили повече, отколкото с нейните нечовешки такива, но всички знаем, че това бе променено, тъй като тя е мутант, както е било по оригинален вариант в комиксите да се напише, преди да реша да пратим Human, всеки други работи, отплеснах се, но щеше ми се да променят малко нещата с нейните сили, отново, за това ще говорим след малко, като влезем спойлерите, че ще влезе много леко и много не толкова леко всъщност в някакви неща, които не са за сега. Какво мога да кажа за филма? Често казвам, много очаквах Ник Фюри да има една идея по-голяма роля в този филм, защото в момента положението е... Има го, няколко сцени са готини, но сигурност не е толкова много, колкото беше в първия филм, което всъщност определено помагаше за актьорската игра на Бри Ларсън, която отново, съжалявам да го кажа, не е това, което трябва да бъде. Всъщност от всички актьори, актриси, котки и всякакви други във филма, най-зле се справя именно Бри Ларсън като Капитан Марвел, и то не съм сигурен този път къде точно е проблема, защото се е позволили да бъде комедиен актьор, което е определено по-добра посока от това, което й бяха дали в предишните филми. Позволили се и даже да пее, което отново има някакви неща, които би трябвало да й помогнат наистина да представи персонажа доста по-добре, макар и да не е баш персонажа, който сме свикнали да виждаме. Не знам къде е проблема на Бри Ларсън, но доколкото разбираме, тя май повече няма да се връща като цяло, защото обмисля да напусне MCU въобще, което може и да е за добре, но ще видим. Истината е, че душата на филма отново е Иман Велани като Мис Марвел. И не защото е фанатик на Марвел, като повечето фенове на поп-културата, а защото наистина има душа и персонажи, пресъздава всъщност това, което всеки един от нас, като отиде да гледаме на Марвел филм, почва да си говори тук е това, тук е онова и да фенсваме като идиоти. Така или иначе, този филм успява да представи всеки един от персонажите по уникален начин. Имаме индийските елементи за персонажа на Иман, а.к.а. Мис Марвел. Имаме и тия гост елементи с всички тия light-based сили, които пък има Моника Рамбо. Между другото, ако сте гледали в сериалът WandaVision, важно е за този специален филм да го гледате, така че ей тук да го слагам линки за него. А Капитан Марвел е Капитан Марвел, там някакво да говорим. Има лъч светлина в тунела за нея, но този лъч не е светлината, която очаквахме ние. Наистина се надявах, влизайки в този филм, че нейният персонаж ще бъде доста по-добре изработен, доста по-приятен за гледане, но тя продължава да играе като едно истинско дърво, каквото е. Музикално филмът е готин, има наистина различни теми, различни мелодии, различни песни и се отличават и може да знаеш абсолютно за кого точно се отнася даденото парче, което са пуснали в кинозалата. Въобще, музикално мога да кажа, че филмът е от по-добрите такива на Марвел и съм много приятно изненадан, че всъщност имахме наистина класическа музика с модерна такава, имахме
елементи на поп, елементи на индийска музика, елементи на всичко, така че да се получи готина хомогенна смес, която да бъде интересна за гледане. Цялата история определено ми бие на Secret Wars тизър, защото накрая ще някакви неща, за които ще говорим след 5 секунди, може би. Но цялата история беше интересна. Това е хубаво, защото доста хора бяха притеснени дали този филм ще бъде достатъчно добър. Когато видяхме, че жената на Том Хидълстън, Зани Аштън, ще бъде злодейката на този филм, бях много притеснен, защото не съм сигурен, че тя играе достатъчно добре и не бях сигурен дали персонажът ще бъде достатъчно злодейски, да го наречем. Мога да кажа, че подборите на персонажи са много добре направени и всъщност цялото и побъркване и път към власт и така нататък в случая е оправдано до голяма степен и злодеят ти беше интересно направен. Не е Локи, не е Том Хидълстън, тази седмица свършва сериал Локи, друга седмица ревю, дай Боже, но беше окей злодей и от по-добрите такива, които сме виждали в стендалон филмите на Марвел. Като цяло смятам, че филмът е направен добре, смятам, че е направен с душа и смятам, че режисьорът на Ния Да Коста наистина е свършил много добра работа, много приятна работа и също един много забавен и готин филм от Marvel Studios. Да, по-малък такъв, но определено интересен и смятам, че се заслужава да го гледате. По принцип на този филм спокойно бих му дал 8 от 10 като цяло. Обаче има Бри Ларсън, така че оценката пада автоматично на точка. Така че финалната ми оценка за The Marvels или Капитан Марвел 2 е 7 от 10, приятно забавление и доста интересен от към хинтове за това какво следва в бъдещето на Marvel Studios, особено с първата сцена или по-скоро финалната сцена, ще не е по-скрит такава. И да, от тук нататък спойлер алерт. Филмът започва с бърз рекап на това, коя е Моника Рамбо, коя е Мис Марвел и така нататък за хората, които не са гледали WandaVision или Мис Марвел. Наистина съветвам да гледате тези филми, защото са важни. Що се отнася до цялата история, тя е прибързана. Веднага виждаме, че се появява голямото зло, в случая Дарбен, която сетно има едната гривна, другата е при Камал и съответно това обяснява изцяло смяната на персонажите в началото и финала на Мис Марвел сериала. До тук всичко е точно. Сега, тези квантови гривни са всъщност The Nega Bands, които са в комиксите, които са направени от съвсем различно нещо и съвсем различно нещо като цяло, ама така са ги обяснили в MCU, така ще ги ползваме и ние. Тези квантови гривни, всичко, което не мога да обясним, го наричаме квантово вече в MCU, което леко ме издразва, са нещо почти добре обяснено. От това, което аз разбрах в продължение на сериала Мис Марвел, то тази гривна, която тя имаше, наистина даваше пътува наляво надясно, там заедно за сцените, които бяха с пътуването в миналото и съответно ми позволява да отключи потенциал с тези light-based сили. Но, тъй като знаем, че тя е мутант вече, спойлер за Мис Марвел, ако не сте гледали, съжалявам, то надявах се, че като и махнат гривните накрая, както се случи, ще видим нейните истински сили, а по-точно да се разтяга наляво надясно, както е в комиксите. Това не се случи. Сега обяснението е много просто. Ще имаме Мистер Фантастик след някакво късно време. Видяхме го в Multiverse of Madness, пък изигран от Кразински. И там също видяхме, че всъщност тия Stretchy Powers, първо, че са странни, както каза Иван при малко си говорихме за CGI, така и всъщност да имаме двама еднакви персонажи с тези сили, ще да е леко странно. Това, което ми хареса обаче е, че всъщност тези гривни бяха под някаква форма тизнати в Ant-Man and the Wasp: Quantumania в квантовата реалност, заедно с пръстените на Шанг-Ши. Така че тези неща най-вероятно са вързани, ще играят роля накрая. Особено предвид факта, че видяхме звярат от X-Men накрая в паралелната вселена, което ми дава така добри насоки, че също ще има интересен кросовър, защото все по-добре се случват някои неща и все по-добре се обясняват едни кросовъри между различни персонажи и това, което ще видим в Deadpool 3. Сега, по принцип, ние гледахме филма малко по-рано, от когато трябва и съответно не сме гледали Локи последният епизод, който най-вероятно би обяснил по-добре защо видяхме X-Men там, защото там случва много интересни неща, но ще видим какво се случва с това, когато видим последния епизод на Локи. Ревю, надявам се друга седмица, ако всичко е точно. Битките бяха интересни, елементите бяха интересни. Всъщност оная планета с пеещите извънземни хуманоиди си беше индийски сет, каквото да си го говорим, с всички танци и така нататък. Харесва ми това, че даваха на Камала Кан шанс, който да ги бие като с къмшик и така нататък. Смисъл, беше интересно и се допълва с това, което сме виждали в някои комикси, така че абсолютно окей. Сега не съм фен на новия костюм на Мис Марвел, защото смятам, че този, който получи в сериала си, беше абсолютно достатъчен и нямаше нужда като цяло от промяна.
пък имаше повече вземане дане с семейството, защото майка й го беше направено, както и да е. Костюма на Моника Рамбо много ми хареса и костюма на Капитан Марвел, вторият, също много ми допадна и то повече отколкото оригиналният костюм, който имаш и този, който имаш в началото на филма. Сега, имам проблем с Капитан Марвел. Бри Ларсън има вземане дане с Валкари, май, или за просто дружки, не знам, но имахме кемел от Валкари, което беше готино, видяхме Байфрост за малко. В същото време е женна за този принц от пещата планета. И какво стана с тия хора, при положение, че ги изоставиха така, взеха ли им водата, не им ли я взеха, какво случи там, малко го оставиха и така за въображението на публиката, но код доди. В крайна сметка сета върши работа, за да им дадат нови костюми най-вероятно и просто да видим малко индийски сцени, защото имаме индийци в филма, предполагам. Смъртта на Дар Бен беше малко... Като цяло, нейната смърт нямаше тежест и не бях много впечатлен от това, което видяхме там. Видяхме, че Моника вече е в паралелната вселена с X-Men, видяхме логото на X-Men, но не мога да сети в момента, който точно трябва да е персонажа, който трябва да бъде в момента Мария Рамбо в тази вселена, защото очевидно не е Капитан Марвел, някакъв X-Men е, но в момента не мога да сети, така че отново кажете в коментарите, ако сещате коя точно трябва да е тя. Очаквахме да видим Сторм, буря от X-Men в тази сцена, но видяхме Beast, чийто CJ беше малко странен. И разбира се, отиваме към последната сцена на филма, която си беше callback към Железния човек 1. You think you're the only superhero in the world? Mr. Stark, you become part of a bigger universe. Защото виждаме Кейт Бишъп. Ако не сте гледали сериалът Hawkeye, в който има Kingpin и какво ли още не, тук има ревю. Много препоръчвам, страхотен комедиен сериал, много добър и много недооценен според мен, пък и Джереми Ренър участва там, така че това не. Виждаме сцената, в която всъщност Камала Кан, a.k.a. Мис Марвел, рекрутва Кейт Бишъп, a.k.a. Hawkeye. За Young Avengers най-вероятно, защото ако това вече не е тиз за младите отмъстители, смисъл просто няма как. Avengers Kang Dynasty и Secret Wars ще бъде нещо много интересно, защото подозирам, че ще имаме най-големия кросовър някога правен, след което следва най-вероятно ребут и изцяло чиста нова Marvel Cinematic Universe, което не знам дали е добре или зле, но това може да си го коментираме на стрим в понеделник или вторник, когато го пусна. Отново, оценката ми за The Marvels или Капитан Марвел 2 е 7 от 10. Ако Бри Ларсън играеше една идея по-добре, ще да е 8 от 10, но overall филмът е интересен, филмът е забавен, филмът има какво да ми покаже и наистина се изкарах готино, въпреки по-късото времетраене, което имахме. Тук нашето ревю приключва. Ако сте съгласни с нас, оставете по един лайк. Ако не, кажете в коментарите какво е вашето мнение за този филм, ако сте го гледали или какво очаквате от него. Коментирайте, споделите, ако сте се абонирали с камбанката, направете го, защото така ни помагате да се борим с YouTube алгоритъма, да растем и да правим все повече интересни неща за вас. Може да последвате социалните мрежи Facebook, Instagram, TikTok и Twitch за ексклузивно съдържание, раздаване и какво ли още не. Ако искате да си говорите с други фенове на поп културата, елате в нашия Discord сервер, линк има долу в описанието. Последно, не е последно място, ако искате да подкрепите това, което правим, обяснете варианта да станете наш член или да ударите супер благодарето под видеото. Аз съм Георги, това е Project Geek и до скоро!